Здравейте! Предлагам да станем прави. Свири се химна на гората. И цяла седмица ще се свири. Посветили сме я на гората тази седмица. Хубава си моя горо. Авторът Любен Каравелов, а по-късно през 20 век композиторът Горанов, втъкават в този хим не само нотка на носталгия, но и на загубена свобода и хармония. Голямо училище е тя, гората, съгласете се. Под зеления и кълпак се редат всякакви проекти, слогани, зелени училища, екологични абревиатури. Седмици, като тази, настоящата. Но питам се, дали се замисляме често е и по-дълбоко, че тя е своеобразният наш Ноев ковчег. Нали знаете, Всевишният ни е дал дъгата, като знак, че втори потоп, потоп и втори такъв шанс със спасителен кораб няма да има. По-друг ще е шансът в обръщането към себе си, към истината, в първозамисъла за света, а и за нас самите, в предстройването на хоризонта към вечността, с възкресната му помощ, идва възкресение. И в това отношение гората наистина е едно огледало, не само и мъка по загубеното, както пеят авторите и ние в химна, но и със своята уникална възможност да се възстановява, този най-ценен ресурс срещу климатичните промени и замърсяването. Тък гората съдържа най-много въглероден двокис в дървесината. Срещу демографското ни самонищожение, наистина непозната и уникална е нейната социална роля да увеличава производителността на земята, на почвата. Тези дни, между другото, покрай Международния празник на гората, 21 март, си спомнихме за тези полезащитни пояси на Добруджа през 60-те. Всъщност те заемат само 3% от площаи, а увеличават производителността и така безвъзмезно за всеки производител с цели 10%. Изобщо гората е мъдра и тя не мисли мандатно, тя не мисли субсидино. Гората е много висок и широк с райска мярка за сътворението и семенна сила. Тя е намек за вечността, защото всъщност тя пие от здрави корени. Тя се гражда, когато ние обезглавяваме. Тя се гражда с памет. И ни помага да надникне мъдро и в миналото, и да изучаваме биологията и екологията на редки видове в среда, близка до нази, преди горите да бъдат преобразени или често обезобразени. Защото, съгласете се, и второто бе факт у нас. Чудни крайбрежни ивици по Черноморието, по Родопите, по Балкана бяха ефтино сечени, заменяни. Чалгата се свиреше в гората, не химна на гората. Чалгата и сечта. Те още свистят. После дойде ред на палетния бум. Сега, например, знае ли някой колко предприятия за палети са пред фалит? Не знам точно, но лесно можем да проверим колко се продават за цена от 100 000 лева до 7 милиона. А колко са сертифицираните по международния стандарт? От стотици сертифицираните по този стандарт сигурно съм се броят на пръстите на двете ръце. Тези междуведомствена група по изискванията на заключителните наредби на Закона за атмосферния въздух, приятна скоро, ще обсъжда контрола на влажността на дървесината. Имам предчувствието, че главен потерпещ ще бъде баба Станка, която ще трябва да изхвърли влажните дървета и своето ковторче. Но има ли с друго какво да се топли? За какво всъщност плаче гората? За стопанина си. Не за падаря. Нищо, че даваме 80% от придобитото чрез сеч за администрация. За повече. За умно похарчени пари, за управление и стопанисване. За това плаче гората. Тя иска да бъде сечена, здравословно възстановявана, умно. Вярно е, че българската гора се възстановява, само възстановява, има 55% приръст, но важно е как я сечем. Щадим ли старата гора, че доставим да на по-младите поне колкото получихме от този дар? Народи, които не тачат мъдростта, умират. Дърветата умират, прави. Имаше такъв стар филм. Спомням си това заглавие. Защо ли?